Last of Us. Искаш ще играя Minecraft. Втори епизод. Така малко се поразих. Играх си бая време. Имаме си ферма за коне. Кошче, както викам аз. Във всеки сервер винаги си правя кошче, защото не обичам да си фърлям нещата. Тей! И си правя кошче. Тук ми е фермичката. Този начин мога да влизам при сети, затова съм го направил тей. Енчантика. С айрон да работя, нямам диаманти, само намерих диаманти за айрон кирка, която съжаление се щупи. Защото ходих там да копая, имам там честови. Айрон много намерих, 5-8 стака намерих и хилабой. Да. Така. Направих си тук една такава фермичка, съвсем лесна. Тук вече, това вече е много труд. Само седлото и той, седлото и лагарито ги читнах. Пък броя я намерих в такова, там има много надалеч една мина. Има една много яка мина. И намерих спавнери, намерих и такова. И тия пък магарито се спала, защото виждах магари и затова не съм го опитомил. Но коня е много мощен. Сега ще ви го покажа. Скача 5 блока и е много бърз. Бърз е много. Но аз отивам да ям. Но по мината. Вижте каква хубава къщичка стана. Малко материали, бея съм охрана. Така много миличката. Сега да кажа нещо. Ето и. Не 3 часа да го направя. Не 3 часа и бам. Честрумче. Честрум. И тази. Тук си го прочетете. Коя е тази мина? Коя е тази мина? Мината на X Extra X на първо място. Аз съм на първо място. Така. Още няма нищо, само тук. Един стак и такива. Само няма нищо долу. Само той. Беден съм. Аз всичко си го изхъбих. Имах стакови бронята XP, събрах 83 левел. Само тая вода мина, защото там беше хем такова. Хем, кажи го, не спаунерима и хем там как се нарича. Магаре. Ти си педерас. От цялата ми ферма, защото пък то аз. Магаре, ти си педерас. От цялата ми ферма, защото пък точно аз. Магаре, ти си педерас, защото аз точно пък аз. Магаре, ти си педерас. От цялата ми ферма, защото пък точно аз. Майка ти магарешка. Да има. Утре обещавам, че ще правя на мензе. Ало, ле. Кончо! Дурве! Ама ти да няма да паси с стил в цила. Ама е да тай бъвга за ме, кароцар. Мими. Ама е, зубър! На майка ти путката ще лазиш. Вземиш си да мобиш. През на майката криват, през на баща ти кривя носорог. Днеска не знам какво да правя, докато се разих. Ами майшаф. Не майшаф, ами така. Кевин малко минута да я направи хубава. Няма да ви кажа каква хубава
кирка имам. Само ти ми беше първата кирка на 30 лева. Само чао пише на 30 гейти. Breaking 3, силк тъч 1. Ефисър 4. Перфектна кирка ви казал направо. Не знам, не съм вече идвал хора. Не съм вече идвал. Оба, как не? Невъзможно е той хора. Оф, аз пък поправя. Сложих вълна вместо такова. Бах ти и деца. Аз съм... Колко? Дано нещо да ми изпилка в 15 минути, защото няма да мога. Баяко. Ви колко имате, но аз ще има майката на този зомби. Много мразайте, като се отставя отворена вратата. Да причукава. Пахте пидерас. Ха! И като първата, но като втората нощ, ето не можа да кача, ма пребират от бой, тук 50 ляпета.